Здрасти, хора! Аз съм на гарата в Торнало, която е много силно казано гара, защото е просто една спирчица. И чакам автобус, с който ще пътувам 40 минути. След това ще имам престой в Байройт 3 часа. След което вече за 5 часа, не, за 4 часа общо. С един престой 38 минути в Нюрнберг ще стигна до Дюселдорф. И след това ще преспя там и съм в Есен на интервю. Клиниката в Есен е страхотна. И до сега никоя клиника до сега не ми е харесва толкова много. Всички ми харесват много, разбира се. Това е Германия. На много високо ниво са технологично. И друго. Много съм надъхана за тая клиника. Ще се поуморя малко от път, но имам някои малки неща, които ме успокояват. Едно от които е да правя точно видеа. И много се радвам, че ще мога да ви покажа някои неща. Надявам се да ви е интересно. Ако е така, продължавайте да гледате. В тези работи може да си оставите багажа до 72 часа, като сейфове са. Аз не съм. И то не само защото ми взе пъпка, защото това ми е най-малкия кахър. Сега се сетих за нея, защото я виждам. А защото пристигнах в хотела, като те знаеха. Между другото съм с хавлия, спокойно. Просто съм бясна. В момента е 11 и нещо си и аз супер много бързам да успея все пак малко да поспя, защото утре ще ставам в 7 и ще препускам до Есен за интервю. После имам телефонно интервю, после ще ходя не знам си къде. И им казах, фирмата ми знаеха кога ще пристигна в Дюселдорф. И въпреки това уж ми направили резервация, казаха ми кой е хотела. Дойдох в хотела и ми казаха, че са отменили резервацията, защото са платили давали са гаранция за резервацията с невалидна карта. И аз, ако случайно нямах 70 евро, колкото струваше нощувката, и ако случайно нямаше по-скоро свободна стая, можех да спа на улицата с бежанците днес. Просто не знам какво да кажа за толкова несериозно отношение. Тази фирма няма да се преглътнах много неща, които не съм обяснила. Някой път ще обясня, ще кажа, ще направя отделно видео за фирмата, като ще кажа и положителните, и отрицателните неща, но някои неща са непростими. Нали, работата не е най-важно, най-важен е живота, здравето. И те днес ми защитиха живота и здравето, което аз не прощавам. Никога повече няма работя с тази фирма, ако не ми намерят работа. Ако ми намерят работа в момента, в който приключа взаимоотношения с тях, не искам да ги виждам повече и са абсолютни идиоти. Съжалявам, но за езика, който държа в момента, никога не говоря така, но това е кръглата истина. Не може да оставиш момиче само на непозната държава. Това е от мен. Благодаря ви, че изгледахте това видео и до скоро.
Надявам се утре да се получи по-хубав влог и по-позитивен, но това е истината от живота и това е целта на тия влогове. Няма да се лъжим, само с усмивки, живота е такъв. Чао!